Здравейте, приятели! Най-вероятно се чудите защо съм тук и казвате: абе, то момче БГ още съществува ли? Не съществува ли? И всъщност имам да ви разкажа. На 15 юли вечерта гледам, нещо ми е изтрито и си казвам: нищо, нещо съм натиснал, ще го оправя за нова време. Идва 16 юли, за юли месец говоря, и гледам, каналът ми е изтрит. Няма момче БГ. Изтриха ми го, впоследствие ми го върнаха, но пак не можех да качвам видеа. Сега намерих някакъв начин и преди го качвах от телефона, сега ще се опитам от лаптоп, но добрата новина е, че вече някои неща ги знам, докато преди не ги знаех. Беше ме срам, вече не ме е толкова. И ако видите, имам плейлиста на Териториал, субтитри сложих на македонските и българските думи, които мисля да ги оправя, да направя втора част. Да ще качвам, ще възстановя каналът, или поне ще се опитам. Но да знаете, момче БГ се възвръща. Ще има най-вероятно всеки ден видео или през ден, но сега ще трябва доста да наваксвам и се надявам всичко да бъде наред. Така че, довиждане и до следващото видео.